клишетата, с които някои журналисти те описват като Марлене Дитрих, имаш смразяваш поглед, че си огън жена, лошото момиче, те до каква степен те дразнят? Смразяващия поглед все още го имам. В определени ситуации го използвам, за да блокирам определени разговори, определени присъствия, които не са ми на сърце. Огън жена, да, и това все още го има. Всичко останало е клише. Няма лошо да те оприличат на нещо. И това с лошото момиче? Скучно. Всъщност ти не си ли една сплав между характер на истинска дива и една мекота, която само една раждала жена може да притежава в себе си? Да, може и така да се каже. Леле, как го нарисува. Какво обаче да си Койна Русева? Сетих се в надпис, когато на времето кандидатствах преди 1348 години. Трябваше да правим етюди с имената си, защото аз кандидатствах и кукли, и драма паралелно. И в куклите имаше такава задача да направим. Аз тогава бях с дълги руси коси и аз направих Койна Русева. Така си остана. Не знам какво е, не знам. Актриса, жена, понякога с мъжко мислене, понякога с женско. Зависи от ситуацията. Какво означава мъжко мислене? Рязко да взимаш решения, малко по-хард да присъстваш в различни ситуации. Тоест, не се страхуваш? Отвътре топти сърце, отвън Stone Face. Преди време имах случай, в който аз така се изразих тогава, че ми се разместиха вътрешните органи. Сърцето слезе на мястото на яйчниците, яйчниците се качиха на мястото на бял дроб отиде в мозък, мозък отиде в пети, а отвън обаче нищо не изразявах. Абсолютно нищо. Тази ситуация беше, че една жена се доближи до сцената и ме помоли да се загасят цигарата. На сцената сме в особена концентрация и много по-различна кондиция, отколкото в живота, и някой, ако ти направи ето така, може да получиш инфаркт. Esta tarde vi llover, vi el te correr, y no estabas tú. Опиши ми живота си в едно изречение. В едно изречение живота си. Аз не съм режисьор, аз съм актриса. Режисьорите могат в едно изречение. Аз сега ще се разпискам. Добре, не разпискай се. Пъстър. В една дума ти го казвам. Какво означава това? Имал всичко по много или от всичко по малко, или както искаш го направи този шейк. Как ще обясниш на едно 5-годишно дете с какво се занимаваш ти? Разказвам истории. Децата са прекрасна публика и усещаш много истина. Както е казал Лазарян, хубаво е детето в нас винаги да стои, за да може да се изненадаме, да се очудваме като деца и всеки път да почваш все едно от нулата. Това са важни неща в професията. Решиш ли, че вече всичко знаеш, и настъпва една много неприятна скука. Външният вид винаги е бил важен за актьора. Затова е хубаво да се държим в адекватен външен вид. От към килограми, визия, по всякакъв начин. Хубаво и психичното ни здраве да е добре. Също така, но за съжаление понякога, когато остане само на външна визия, тогава нещата излизат извън контрол, защото ние не сме само визия, ние сме и мисъл, ние сме и характер, ние сме емоция, ние сме много неща и така изграждаме и образите си през всичкото това. Един образ не можеш да го изградиш само през синьо око, или само през чип нос, или само през руса коса. Не става. Пробвала съм да ти кажа честно. Не става. Да. Не съм, шегувам се. Сега ще излезе новата ти постановка, в която си партнира с Емва Течки, Лъжата. Да, Лъжата. А всъщност става дума за истина. Персонажите в тази пиеса се борят за истина и си задават въпроси на моменти доста екзистенциални. Кое е по-добре, да излъжеш или да кажеш истината? Автора на тази пиеса, страшен симпатяга французин, много добър диалогист, страшно вкусен диалог има в тази пиеса, много добър драматург просто. Той си задава такива въпроси и поставя персонажите си в един много комични моменти, но задавайки си сериозни въпроси. Много приятно го е завъртял. Борбата е неистова на сцената, защото с Емва Течки основно си задаваме тези въпроси, спорим един с друг и търсим истината един през друг. И в един момент
така се оплитаме, кой кога казва истината, кой кога лъже, че става страшно. И оттам се пораждат и много комични моменти. А ти кога излъга за последно? За какво ти се наложи? Не си спомням. А знаеш ли, сега и ако си спомня, няма да ти кажа. Да, как търсене на истината. Нещо емблематично от него. Реплика на Асен Блатечки, трябва да ми повярваш, казвам ти истината. Всичко е лъжа. Какво е лъжа в България според теб? Много неприятно е, че лъжата на много нива се разпростря, като че ли в началото беше по-така капсулирано това. Сега някакси слезе надолу и облада цялото население на майка България. Много е тъжно това. Ти описваш така живота у нас, че в търсене на истината ние превърнахме лъжата в октопод. С това се занимава и тази пиеса, но през взаимоотношения вътрешно-семейни. Между хора, които се обичат, какво си причиняват един на друг и защо си го причиняват. Ето както можем да кажем, ние живееме, ние сме се родили в тази страна. Защо причиняваме това на тази страна, на тази природа, на тези ресурси, които имаме и на нашите души, защо си го причиняваме това? Защо живеем по този начин? Лошо възпитание, може би. Не знам. Грешни решения, грешен начин на мислене и оттам става много неприятно. When marimba rhythm starts to play, dance with me, make me sway. В театъра, кое беше най-трудното време за теб? Малко след като завършихме, както казва моя колега Асен Блатечки, на тези, които останахме в професията, трябва да ни дадат медали. Защото въпреки всичко останахме в професията. Най-трудно беше, когато имаше моменти, в които като че ли ние горе на сцената бяхме повече от тези долу в салона. Но аз се радвам, че по някакъв начин след това се изплува от тази бездна, за да влезем в друга, разбира се. Но надявам се и от нея да изплуваме. I can hear the sound of violins long before it began. Театърът и киното, какво ти дадоха и какво ти взеха? Нищо не са ми взели, това е моята работа. Как може да се оплачеш от това, че имам прекрасна професия, да се оплача от това? Как? Не си мрънкаш, да? И не си позьорка? Не, не бивам. За какво? Нямам време за тия глупости. Каква е цената, която все пак обаче плати за това да бъдеш актриса? За съжаление, ако в друга страна с тези роли, с този опит и с това име, бих живяла много по-добре, чисто финансово. Но родила съм се в България, решила съм да работя тази професия тук, така че ще се бъра гайлето, точка по въпрос. Ако можеш да избираш с кого от световното кино да снимаш в един филм, кой е човекът? С Мерил Стрип мисля, че мога да науча много неща от нея. Бих искала да науча много неща от нея, не знам дали мога, надявам се да мога. И с абсолютно всички мъже. Но понеже съм много, а Мерил Стрип е една, затова ти казвам само нея. Добре. С мъжете бих поработила жестоко с абсолютно всички. Децата ти, те как гледат на твоята професия? Аз съм майка им, никак не гледат на професията ми. Аз съм майка им и точка по въпроса. Аз трябва да съм там, когато те имат нужда от мен. Ако може да вдигам телефона, когато те ми звънят. И въобще нищо не ги интересува. Да, идват на премиерите ми, гледат ми спектаклите вече. Това са големи хора вече. Гледали са всичко, което съм заснела. Аз предимно съм майка им. И ако обичам да си остана такава за тях. На какво искаш да ги научиш? На всичко, което е важно за тях. И най-вече бих искала да са усмихнати, спокойни, щастливи хора. А те на какво те научиха? Помниш началото на нашия разговор, как си говорихме за една мекота. От тях я придобих. Бях доста по-хард в началото, преди те да се появят в моя живот. Научиха ме да бъда малко по-търпелива. Не, че съм кой знае колко търпелива, но има разлика, има определено. Как мислиш? Ти добра майка ли си? Ами не, със сигурност не съм, защото не съм била толкова до тях, колкото една жена с по-спокойна професия. Особено когато ние захванем някакъв проект и влезем в репетиционен процес или снимачен процес, ние почваме да живеем с това нещо. Започваш да мислиш изцяло през персонажа си, дори когато си вкъщи. И ти някакси пак уж с децата си, уж с семейството си, но ти някакси в главата си някъде там при ролята. Добре, но те обвинявали ли са те? Какво значение има? Да се родили пред друга майка. Аз какво да направя? Защо са ме избрали мен? Защото си била сладка, най-вероятно. Да. Те са такива, каквито са,
защото аз съм такава, каквато съм, и защото баща е такъв, какъвто е, така че да си избрали други родители, пък в крайна пък сметка пък. Да поговорим малко за любовта. Ние говорихме вече за любовта. Още не. Говорихме към професията. Има ли любов, нещата са окей. Okay. Какво си готова обаче да простиш в името на любовта? Няма такъв въпрос, не знам. Просто не разбирам дори въпроса как да простя, какво да простя. На децата си всичко бих им простила. Дори мъжа до себе си трябва да го обичаш, така си представяш, това е твоя син и така или иначе. Да, той каквото и да направи, той ще остане твоя син и просто това е положението. Малко по-мъдро трябва да се гледа на нещата, защото иначе ще си извадим очите за щяло и за нещяло. Коя е най-голямата грешка, която може да допусне един човек заради любовта? Не бива да забравя човек себе си, че тази любов избухнала към деца, работа, мъж, жена, противоположен, същия пол, няма значение. Тази любов избухва и в теб. И тя е подклаждана от теб. Ако ти забравиш себе си, ако ти се вдадеш изцяло и се слееш с другото, което обичаш, ако ти изчезнеш, и самата любов ще изчезне. Много ясно. Така че, моля ви, не забравяйте себе си. Ти плакала ли си някога заради любов? О, аз как съм ревала. При мен вече не е плакане. При мен е рев. Нечовешки, като койот. Имам такива моменти. Нормално е, понякога трябва да се избива. Но не е плач, както ти казах. То е... мощен рев. Помниш ли първата си любов? Естествено, че я помня. Романтично, наивистично, приключенско случване. Забава, детска игра. А първата целувка помниш ли? Мисля, всичко помня, да. Какво беше усещането от нея? Мокро. И какво е сега това? Това ли трябва да е? Много е мокро, наистина. Защо? Кому е нужно това? Докато откриеш после нюансите на сладостта. Какво може да те накара да се влюбиш в един мъж? Самия мъж, ако може да ме накара, нека пробва. Ти май не си от лесните. Виж как приятно ти се усмихвам. От житейския си опит, какво научи за мъжете? Какви са те? Душички. Не могат да дишат без нас. Къде ти кажа, раждаме си ги, отглеждаме си ги, обичаме си ги, после им раждаме деца и продължаваме да се грижим за тях. Те са... ето тук са ми на сърцето винаги били. И ще продължават не да бъдат. Не са гадни копалета. Не. Те са душички. Вие сте прекрасни същества просто, за които трябва да се грижим дълнощно. Във всеки един аспект. За самочувствието ви, за егото ви, за прането ви, за външния ви вид, за всичко. Кой беше най-трудният момент от личния ти живот, когато наистина си имал усещането, че си на ръба на огромна пропаст и искаш просто да се хвърлиш, да забравиш, да не се е случило? Ти колко си поетичен. Чак така, на ръба на огромна пропаст, не знам, не бих казала, но да, имала съм при, ще кажа клише, но то е факт, когато загубиш близък човек, тогава. Баща ти. Това е момента, който вероятно е бил най-тежкият момент за теб. Една абсолютна несправедливост в твоя живот. Защото той се заминава от аневризма само за няколко часа. Да, моля те. Какво не успя да му кажеш? Мисля, че всичко успях да му кажа. Мисля, че единственото, което не успях в последния момент, да бъда до него. Не за да му кажа нещо, просто за да вижда той, че съм до него. Брат не успя, аз не успях и това... това, ако мога да го променя, бих го променила, но не става. Койна, ако сега съдбата ти даде само една единствена минута и вместо тази камера той е тук, какво искаш да му кажеш? Просто ще застана до него и ще го хвана за ръка. Нищо няма да му кажа. Как лекуваш душата си в тези моменти? Това е
Много трудно да се каже, аз не знам как. Живота продължава, няма как да не продължи. Работата върви, децата растат. Няма нещо, което да не може да бъде излекувано, но няма и нещо, което да може да бъде забравено, нека така да го кажа. А и не става дума за лекуване, защо трябва да се лекувам от нещо, аз защо? Нека да стои в мен, нека е тук. Аз мога да живея така. С болката и да, с тъгата. Разбира се, това е част от мен, това е част от живота ми, това е той, това е баща ми. Как мога да искам да се излекувам? Това не, не искам дори. Това е като някакъв храм на спомените. Разбира се. Bohemia de París, alegre lo que Cristo un tiempo ya pasado, en donde no me espanto. Победителите не ги съдят, а обичат ли ги? Да. Дали си го признават или не, да, обичат ги. Какво искаш да помнят хората от теб? Работата ми. Ако това някой остане в някой, като спомен би било добре. Иначе не желая нищо да напомнят от мен. Само работата ми. А как мислиш? Какво ще напише историята за теб след години? Надявам се да е нещо прилично. Без клишета. Да, надявам се да не е клише. Да, защото аз самата съм изморена от тия клишета. И в живота има достатъчно силата на навика. Те вкарва в едни също ужасни клишета. Аз не обичам да влизам в тях. Не обичам да... Да си в коловоз. Не обичам, да. И ако след време бъда вкарана в такова нещо, въпреки моята воля, би било жалко, но аз ще бъда безсилна, така че. Внимавам сега как съществувам, как работя, как мисля, как присъствам, как общувам. А после това е работа на други хора. На финала, когато в края на дните си застанеш срещу огледалото на истината, какво искаш да му кажеш? Здравей! Добре поживяхме с теб. Огледалото на истината е част от мен. Твоята истина, ти, което си отвътре. Момичето, което се разбърква, което се върти като виенско колело. Да. Не смятам, че живея в каквато и да било лъжа, въпреки че има, така го наричаме ние, че ние сме професионални лъжци, защото разказваме чужди истории, разбира се. Това не си ти на сцената, но ти така се изработил от тази роля, така се слял с персонажа, че ако хората ти вярват, значи се е справил. Тоест лъжата е сработила. И пак стигаме до лъжата или истината. Но истината е една прекрасна лъжа.